Господин Левит, България ще поеме председателството на съвета в бурни времена. За Съюза, вие сте част от съвета на старейшините, създаден специално за това председателство. Кой ви покани, защо приехте да съветвате страната ни и подготвени ли сме да поемем това председателство? Le premier ministre Бойко Борисов m'a fait l'honneur. Министър-председателят Бойко Борисов ме удостои с честта да ме покани да бъда част от този съвет на старейшините, за да бъда част от това председателство. За мен е голяма чест. Познавам Бойко Борисов от много време, изключително много го уважавам и уважавам това, което той прави за България. Сигурен съм, че това, което той ще направи с българското председателство, ще бъде много важно за целия Европейски съюз. Защото България е един истински успех за европейската идея и Европейския съюз, и съм убеден, че тя може да послужи за пример на Западните Балкани, за това как тяхното бъдеще може да бъде част от Европейския съюз. Страните от Западните Балкани имат европейско бъдеще и ще станат един ден член на Европейския съюз. За да им покажем този път, България със сигурност е държавата, която е най-добрият пример за тях. Председателството на България на Европейския съюз предоставя една изключителна възможност, за да се даде един стимул на това сближаване между Европейския съюз и страните от Западните Балкани. Ако Европейския съюз не поеме тази инициатива, можем да се страхуваме, че Западните Балкани могат отново да се върнат към времена на сблъсъци между тях. И именно заради това ние имаме историческата отговорност да подпомогнем страните от Западните Балкани да поемат по този път на европейската интеграция. България е в една уникална позиция да изиграе тази роля на истински лидер на региона и на Европейския съюз в региона. Това е наистина един от основните приоритети пред страната ни – интеграцията на Западните Балкани. Останалите приоритети, които са, това са сигурност на европейските граници, на граждани, повишаване на конкурентно способността и икономиката, продължаване на кохезионната политика. Одобрявате ли тези приоритети, които сме си поставили? Oui, tout à fait. Et j'ai été très impressionné. Абсолютно, аз бях впечатлен от представенето, което ни беше направено на тези приоритети. Това, което трябва да се разбере, е, че ние сме в един много важен момент за бъдещето на Европейския съюз. Икономиката навсякъде сега върви много по-добре. В същото време популизмите навсякъде са все още на дневен ред. Те може би загубиха малко почва под краката си, но във всеки един момент те могат да се върнат. Особено ако гражданите имат усещането, че освен икономиката, Европа не е в състояние да ги защити от други предизвикателства и опасности. Разбира се, тук е проблемът, свързан с границите на Европейския съюз. Проблема, свързан с бежанците. И България именно в това отношение дава един прекрасен пример за това как може да се контролират външните граници на Европейския съюз по един перфектен начин, правейки го с Турция особено. България трябва да бъде основен елемент в преосмисленето и осмисленето на зоната Шенген, в която България има перспективата да бъде член. Извън сферата на икономиката, Европа трябва да даде усещането на хората, че тя може да защити своите граждани от всички предизвикателства. В продължение на десетилетия Европа е била вносител на сигурност. Днес тя трябва да стане износител на сигурност, да изнася сигурността извън своите граници. Тя трябва да играе една все по-важна роля в това да осигурява просперитет и сигурност извън своите граници и границите на Европейския съюз. И тук имам предвид нашите взаимоотношения с Турция, също така с Русия и Украина. И в това отношение съм убеден, че България със своето председателство е в една идеална позиция да играе важна роля в диалога с Турция, Русия, за да се доближим до едно решение на проблема, например, в Украина. И за това си мисля, че с българското председателство Европа ще разбере, че перспективите за мир и просперитет извън границите на Европейския съюз имат нов шанс. Преди време вие бяхте казал, че не трябва да бъдем разглеждани като периферия на Европейския съюз. Защо и сега чува ли се гласа на България в Европа? La Bulgarie avec sa présidence. Със своето председателство България ще покаже, че е сърцето на европейския проект, сърцето на европейските действия. Това е една изключителна възможност за българското правителство и за Бойко Борисов като премиер да покажат, че България е носител на амбициите на Европейския съюз, на ценностите на Европейския съюз, не само по отношение на икономическия просперитет,
но и в други важни сектори, като бъдещето на дигитална Европа. Вашата еврокомисарка носи тази отговорност за дигитална Европа и знае, че в това отношение IT-технологиите в България са с впечатляващ успех за това какво може да бъде тази дигитална Европа. България привлича таланти, има силно развита IT и дигитална индустрия и е много важно Европа да види именно тази страна на България в сърцето на своя проект. Това е много важно да бъде осъзнато и разбрано от българите, че вие сте сърцето на европейския проект и че вашето председателство е една възможност да разберете. Вие сте носител и на визията, особено за младите хора, за бъдещето на европейската идея и Европейския съюз. Autre chose que l'Europe voit la Bulgarie au cœur de son projet. Една от темите, която много ни вълнува, това е влизането ни в Шенген. Отдавна сме изпълнили критериите за това влизане. През август тук беше президента Макрон, френския президент, който ни подкрепи за това. Има ли някакъв шанс това да се случи по време на председателството ни? La première chose que nous devons faire, c'est d'améliorer Schengen. Най-важното, което трябва да направим най-скоро, е да подобрим Шенген. Това, което ние разбрахме последните години, е това, че Шенген в настоящето си положение не функционира. Това, което френският президент Макрон желая, е да подобрим Шенген и да го направим ефективен и действащ. И това, което той предложи на Бойко Борисов, България да бъде основно, асоциирано действащо лице в преосмислянето на Шенген зоната, така че тя да бъде по-ефективна и да върши първоначално замислената си роля. За мен, разбира се, без всякакви съмнения, е, че България ще бъде част от тази нова Шенген зона, възможно най-скоро. De l'associer pleinement à ce travail. Поставили сме си за влизане целта да влезем в чакалнята на еврозоната. Така страната ни няма да е част от държавите, които са на втора скорост в Европа. Има ли вероятност да станем част от отбора на богатите? Alors, je ne suis pas parmi ceux qui décident. Не съм част от тези, които решават, но това, което знам е, че българската икономика се развива изключително добре. Знам също, че Франция и Германия също така обмислят бъдещето на еврозоната и особено сега с изборите в Германия и формирането на правителството, съм убеден, че съвсем скоро, в началото на следващата година, ще имаме едно ново дуо между Франция и Германия, което ще зададе в нова светлина темата за бъдещето на еврозоната. И това ще се случи точно по време на българското председателство на Европейския съюз. И това, което е изключително важно, е, че в главите на френските и немските политици няма разделяне на страните, които са в еврозоната и извън еврозоната, което означава, че по тази тема френско-немската двойка и България като председател трябва да работят много тясно заедно и по тази тема. И последен въпрос. Какво бихте посъветвал нашия премиер Бойко Борисов и какво оценката ви за неговата, каква оценката ви за провежданата от него активна външна политика? Je n'ai pas de jugement à porter sur la politique intérieure. Не е моя работа да давам оценка, особено по отношение на неговата вътрешна политика, но трябва да призная, че съм един от неговите дългогодишни фенове. Убеден съм, че е изключителен шанс не само за България, а и за целия Европейски съюз да има такъв лидер като него в такъв ключов момент и момент на българското председателство на Европейския съюз. Той е един от европейските лидери с най-голям вътрешно и външно политически опит. Дори той в момента е вторият най-дългогодишен европейски лидер след германската канцлерка Ангела Меркел. Това е един шанс не само за вас, но и за целия Европейски съюз, да имаме един такъв европейски лидер, който е припознат, уважаван, ценен, който обединява всички ключови европейски лидери в този момент за Европейския съюз. Значи ли това, че външната ни политика е на високо ниво? Това е моето убеждение и го казвам с дълбока убеденост. Убеден съм, че България трябва да продължи да играе тази фундаментална роля, която тя вече играе. Особено по темата, свързана с Западните Балкани. Вие сте добрият пример за това как Европа може да бъде успешна. Вие сте примерът за всички останали страни от Западните Балкани. Какъв е пътят, по който те трябва да продължат и къде могат да стигнат, ако наистина продължат?